Маняк! Ново зареждане е качено в сайта. Аз съм Страхил, шогун на втората употреба. Преди бях просто обикновен самурай, докато не преминах стотици планини. Извървях хиляди километри. Ограбих 2 буса на Еконт, за да ви докарам над 100 нови находки в новото зареждане. Главозамайващият ми график ми позволява да ви покажа само малка част от тях. Започваме с 2 чифта Кархарт. За хората, които от понеделник до петък куват катани, а събота и неделя правят гипс картон. Продължаваме с следващия артефакт. Одеждите на императрицата от далечния изток. Тук можете да видите обрисуван свещения вълк Цицикури. Той вие по време на пълнолуние и гони некоректните клиенти, дет не си взимат пратките. Продължаваме с свещени дънки на клана Року Ревайверу, намерени високо в планините в изоставен храм или може би в някой мол през 2008 година. Историците още спорят. Виждате ли това същество? Това е свещения звяр на реселърите. В погледа му се вижда страха от това някой да му изгърби находката пред очите. Това е за днес. Отивайте в сайта, пазарувайте. Всички са единични бройки, всички са оригинални. Ако нещо е менте, отива под ножа. Порязах са майка му.